Тук сме с играчът на месец ноември, Алекс Чантов. Честита награда, Алекс. Благодаря, благодаря. Награден си за играч на месец ноември. Така. Какво смяташ за представянето на Ingram Micro, за твоето представяне в шампионата, като цяло доволен ли си? Така, първо искам да кажа, че тази награда идва съвсем на време. Виждаме днес кой месец сме днес? Април, но с закъснение стават най-хубавите неща бавно. Така, представянето на нашия отбор. Какво мога да кажа? Отбора се представя може би около очакванията. Надявах се малко по-добре. На приливи и отливи сте като цяло. Приливи и отливи е добро определение. Да, първия сезон явно ще е такъв като Жозе Мориньо, втория ще е по-добър. Надяваме се. Твоето лично представяне ти реши много матчове. Търсен си от спонсорите. Да, момент ще му се обадя по-късно, не знам. Това е ново предложение за договор. Ти специално измъкна доста матчове на Ingram Micro с решителни голове, асистенции. Доволен ли си от представянето си? От себе си съм доволен на 80-70% може би, защото може и повече. Но... Ще видим ли тогава 100% на Алекс Чантов от тук до края на сезона? Трябва да ги видим. Да, трябва да ги видим. Като човек, който играе най-отпред, нормално да вкарам гола, мисля, че всеки би го направил, ако има възможността да е най-отпред. Тъй, че не считам, че това е нещо изключително да решиш матча, въпрос е да се раздадеш до край във всяка една фаза и в защита включително. Много добра философия. И за да завършим това интервю, едно послание към феновете на шампионата и към тези, които ви следят. Тези, които ни следят, искам да се отвоите от трудите и да станете поне 3-4 до 10 човека и да идвате на всеки матч. Това е посланието, нека феновете бъдат повече и да се раздават до край. Добре, това беше от нас Алекс Чантов, играч на месец ноември от Алианс Спринт междуфирмен шампионат. Скоро ще наградим и играчът на месец март, така че следете ни в YouTube канала ни. Чао, приятели!